Ей, за такова нещо сменям колата и хич окото ми не мигва. Да, пък моята Лили като се зачете, нищо не чува. Вземай спиро. На световно равнище са. Гледай го, стария. Що бели съм правил в тая къща, да знаеш, ама и що бой съм изял. Много време нямаш като сега това младите, да ги разбираш, да им вникваш в душите. Какви души, бе, бой това е. А балончето? Карай, карай ми бойца. Върши каквото, ще вършиш и да бягаме. Добре, сега. Баща ми! Айде, ставай! Къде е? Къде е? Смей се ти, смей се! В края на краищата все някога трябваше да разбере. Така ще се жени без да ме пита. А ти като се жени да не ме пита? Ние качихме на влака. Абе, къде сте я качвали? Как сте я качвали, ваша работа? Ама и аз коя къл. Всяка заран, поиначе ние, мекици и жада децата са загар. Баща му и заболека. Слушай мене, какво ти казвам. Добро е момчето. Келеш. Поет казва, че е. Обеща да ме заведе при свата. Ей, те злата тук да го извади. Айде, целувайте ръка. Айде. Добър ден. Ние отдавна искахме да поговорим с вас. Всичко мога да ти прости. Може и да не съм съгласен с някои неща и пак да ги приема. Може и не винаги да те разбирам, но да се ожениш без да ми кажеш. Татко, ама ние сме само сгодени. Лили! Какво толкова, бе? Четат децата. Дих петел.